Здравейте, приятели на канала Таромисия. Днес искам да ви кажа и да ви насоча към това, което ви прави щастливи. В този прекрасен съботен ден искам да ви дам насоки за това какво ви прави щастливи в този живот и какво да направите, за да можете да имате повече от него в живота си. Какво ви прави щастливи в този живот? Прави ви щастливи това да бъдете по-независими. Да бъдете по-независими, когато някой се опитва да ви отнеме независимостта, така малко не ви е окей. Затова е хубаво да си я пазите тази независимост и да не я раздавате наляво. Какво може да направите? Можете да спрете да смятате, че сте затворени. Вие не сте в затвор. Вие сте в едно състояние, в което сами си слагате ограниченията и сами гледате на някъде, където благата са на друго място. Просто. Създайте си една визия за нещата, която ви прави отворени към възможностите на света. И ако искате тази независимост, се борете за нея. Радостта ви ще дойде от това да се освободите от ограниченията, които сами си поставяте. И в крайна сметка точно това трябва да стане. Да премахнете ограниченията и да завъртите цикъла на колелото на живота. Защото когато ние самите премахнем ограниченията в съзнанието си и се дадем сметка какво ни радва и какво ни прави щастливи, тогава сме способни да направим това, което искаме. Ограниченията в повечето случаи са в главата ни и не трябва да им позволяваме да ни пречат. Наистина, при вас има страшно много ограничения. Ограничения поставени в съзнанието, ограничения поставени с годините, с времето. Вие толкова много сте ограничавали сами себе си, че просто в момента буквално копнеете за тази независимост, която ви се иска да получите, обаче смятате едва ли не, че това е нещо недостижимо и че то не е за вас и никога няма да го постигнете. А можете. Имате тази способност, имате огъня, имате страстта във вас, имате потенциала и ресурса и знаете как да го направите. Дързайте. Щупете оковите на собственото си съзнание и не дейте да забравяте, че често пъти ключът е в нас и това, което трябва да направим е само да го използваме. Щастлив ден ви желая. Погрижете се за себе си. Погрижете се за това, което иска душичката ви. Защото, мили приятели, твърде често си мислим, че другите трябва да се сещат какво искаме. Но ние сме тези, които трябва да го правим. Желая ви един ден, в който да си доставите удоволствие сами на себе си и да се обичате малко повече. До скоро!